официална среща за тази вечер ще се проведе по правилата на К1 в 3 рунда по 2 минути. Категория до 65 кг. В червения ъгъл Мартин Аксел. Action TV продължаваме с втората част на MTGP 29 от Златни пясъци край Варна. Трета среща предстои. Видяхте, това е един двобой между млади надежди. 16-годишният Мартин Аксел от състава на Спарта Монтана. А срещу него ще излезе Георги Иванов, който пък е само на 14 години. Наистина млади таланти. Тук предполагам, че Ники Доброджански, който винаги се слави с супер компетентна информация, ще бъде затруднен, може би, с тези млади бойци, с тяхната визитка. Тяхната визитка, доста сериозни постижения, въпреки крехките си възрасти имат при аматьорите. Мартин Аксел е многократен държавен шампион по К1, на последното състезание по фул контакт стана държавен шампион. Треньора му е Доброслав Добрев Додо, но сега виждаме, че Краси Колев, заведен специалист е във ъгъла му. Георги Иванов от Терес Пловдив е с треньор Николай Драганов. Той е 14 годишен, 6-кратен шампион по кикбокс. Това е първи негов профи матч, както на опонента му. Георги Иванов е и официален член на гидката на Ботев и много се гордее с това, иска да бъде споменавано. Представителя на Спарта град Монтана с височина от 1,73 см и лично тегло от 65 кг. Моля вашите аплодисменти за Мартин Аксел. Срещу него в синия ъгъл е представителят на Терес град Пловдив. Той е висок 1,75 см и тежи точно 65 кг. Моля, аплодирайте Георги Иванов. Рефер на двубоя е Желю Илиев. Това, което мога да гарантирам, Краси, е, че тези млади надежди ще се раздадат. Съвсем наскоро беше и Трейша Fighting Championship, където имаше доста млади бойци, особено в подгряващите двубои по кикбокс. Направиха изключително атрактивни двубои. Въобще и за секунда нямаше спиране, така че със сигурност ще ви гарантирам, че тези момчета ще предложат страхотно шоу. Надявам се да го направят. Мисля, че няма нужда от представяне. Рефера Желю Илиев. Световна величина. Абсолютно. Няма състезател. Въобще човек, който седи бойните спортове в България, който да не познава Желю Илиев. Изключително опитен като треньор и като рефер. Значи може да кажем един задочен спор, ако говорим на футболен език. Монтана срещу Ботев Пловдив в случая. По-висок е представителя на Спарта Монтана, Мартин Аксел. Не знам доколко това може да му помогне като ръстово превъзходство. На тази възраст все още не са чак толкова опитни, колкото батковците, разбира се, за да се възползват максимално от ръстовото си предимство, особено ако става въпрос за сантиметър-два. Но със сигурност виждаме, че и двамата са доста технични, подготвят атаките си. Малко ниско държи гарда си Георги Иванов, докато Мартин Аксел е по-прибран, по-комбинативен, когато тръгне напред. Виждаме, че от началото на двубоя вече за трети път се опитва да порази опонента си в трупа. Радостно е, разбира се, когато толкова млади състезатели мислят на такова техническо ниво. Обикновено плотна емоция е атаката към главата, търсят само да попаднат в главата на опонента си, но когато комбинират нивата горе и в трупа, тогава вече се вижда, че е работено много добре с тези млади надежди. Да, наистина добра дистанция и по-компактен е Мартин Аксел. Виждаме така няколко пъти успя да притисне своя съперник в ъгъла. Тук е момента да споделим, че наистина напълно нормално е за тази възраст 3 по 2 минути да бъдат рундовете. Точно така, в тази възрастова група игровото време е по-малко. Не трябва да се изхабяват младите надежди от същото време, но не трябва и да се измарят много, още повече, че емоциите при тях, адреналина е доста по-сериозен, отколкото по-големите възрастови групи. Виждаме, че Георги Иванов играе малко по-изправен. Сега получи един десен
в контра. Той изчаква Мартин, опитва се да го контрира, когато състезателят от Монтана тръгне напред. Първият рунд приключи. Мисля, че може да го отдадем на Мартин на Аксел. Той беше по-агресивният и по-комбинативният състезател. Да видим каква промяна ще направят в тактическия план от ъгъла на Георги. Да, ти каза вече Ники Драганов, тя е главният треньор на Терес Пловдив, така че със сигурност ще има някакви корекции, докато наблюдаваме най-интересните моменти. Според теб, макар и на такава крехка ранна възраст, помага ли им това, че вече са на такава сцена, на такъв ринг, където се срещат доста по-големи бойци? Със сигурност адреналин, опит. При всички положения това е професионална изява и да си на 14, 15, 16 години да играеш в професионален двубой, да те гледат толкова хора по телевизията. Със сигурност всичките им приятели са пред телевизора. Със сигурност така вдига адреналина повече от необходимото. Но това, което видях за първите 2 минути, което ви казах, че ще стане двама състезатели, които са много добре подготвени. Няма разпиляни движения, няма случайни такива пропускане на дистанция. Виждате колко добре напипват. Започна с 2 лоу-кика Георги. Виждаме, че той изчаква, събира краката си, изчаква да ритне в момента, когато Мартин тръгне напред. Ето, това е неговата тактика, да работи с шутове през контрите, през атаките на Мартин. Това, което промени още от началото, гледам, че е доста по-активен в момента в атака Георги. Първият рунд само изчакваше. Ето сега вече от началото на рунда, вече 30 секунди той води двобой и той попада. Наистина сменили са постройката на игра. Предполагам, виждайки как действа Мартин Аксел, сега добре се движи Жоро с крака, успява да влезе напред, след това да избегне атаките на Мартин. Има бойци, които предпочитат да играят доста прибрани, като Мартин, които вървят напред, но той не е и толкова подвижен, така че е длъжен да държи ръцете пред главата се, докато състезатели като Жоро се движат повече с краката. Ето хубаво ляво круше и десен лоу-кик, веднага след това се изтегли. Предполагам, че на зрителите ми е интересно това, че дори на тази възраст се наблюдават различни стилове на игра. Точно така, да. Бойците още от ранна тинейджърска възраст така развиват собствения си стил на игра. Добрите треньори успяват да усилят да го доразвият този стил, който им носи успех. Не винаги е необходимо състезателите да се произвеждат като по кълъп. Да, на конвейер сега видяхме 2 опита за бекфист на двамата състезатели. Тук е един от редки случаи, когато Мартин влиза в така близък бой. Жоро се опита да го приложи, тръгна с ляв десен, след това се изтегли назад и веднага дигна лявото маваше. Именно това ляво маваше на няколко пъти спираше Мартин. Мисля, че рундовете се изравниха в момента. По един рунд се разделиха и който спечели третия рунд, според мен той ще бъде победител. Това, което прави състезателят от Пловдив много добре, е, че успява много бързо да се изтегли след неговите атаки и то толкова добре се изтегля, че отива на заден крак и успява да вдигне предното си маваше. Надявам се да го видим това на повторение. Ляв десен, след това изтегляне назад и ляво маваше. Виждаме, че той непрекъснато използва ритници в защита. Ето, ляв десен назад и виждате и лявото маваше. Направи го поне 3 пъти само в този рунд. Явно му е любима комбинация, но пък като върши има полза и вкарва я в... Именно поради тази причина и Мартин Аксел не е толкова агресивен след неговите атаки, защото на 2 пъти той тръгна напред и беше принуден, докато се мъчи да контратакува, да блокира тези леви маваща. Но при всички положения в ъгъла си има изключително опитен тренерски щаб, който ще му даде правилните напътствия. Ето виждаме, че вече работи през атаките на Георги, още от първата атака. Да, корекции има със сигурност. Да, веднага се виждат корекциите, вече не го изчаква да завърши атаката си, напротив, контрира го през неговите атаки. Дебни го сега за атака. Ето сега го изчака, получи обаче удар. Това, разбира се, винаги е добре за зрителите, когато се скъсява дистанцията и когато има повече размени.
Ми показват двамата, че със сигурност ще се говори за тях в бъдеще време. Без никакво съмнение, напълно е видно, защото тези две момчета са многократни републикански шампиони. Вижда се в тази тинейджърска възраст какво поведение имат на ринга, събрани, тактически правилно изпълняват указанията и никакъв хаос нямат в действията си. Каквото им е казано да правят, това изпълняват. Чудесно уширо от страна на Георги Иванов. Ето, отново същата комбинация. Ляв десен прав, да. Връща назад. Ляво Маваше. Нямаше отговор тук Мартин Аксел. Последни секунди, може би, както по традиция става, така реферица най-впечатлени от тези последни 20-30 секунди. Да покажат такова двамата, но... Опита се Мартин да тръгне и да контрира след атаките на Георги Иванов, но обикновено стигат до клинч. Загуби инициативата. Той тръгна добре, но постепенно така отстъпи. Именно това, че докато Георги отстъпва назад, се опитва да пласира тежки удари с крака, именно това е причината Мартин да се колебае, да тръгне с дълга комбинация след неговите атаки. Според мен това му изигра лошо шега. Като че ли в началото на рунда почна много добре. В момента, в който Георги посегна с първата атака сърце, той през неговите атаки контрираше. Сега виждаш, че изчаква. Да. Тръгна да се върти в момента и се отказа в последния момент. Ето отново получи разколебане, през него. Твоята прогноза? 2-1 рунда, според мен, ги печели състезателят от Пловдив. И аз съм също не, но все пак да видим какво ще решат съдиите. Чия ръка ще вдигне реферът Джелев Илиев. Много добре, много стабилно започна Мартин на първия рунд. Той не промени стила си до края, но че ли прекалено много изчакваше. Ето, виждаме и на повторението как след ръцете много хубаво завършва с крака Георги Иванов. Мисля, че съдиите ще предпочитат него. В никакъв случай не мога да кажа, че двубоя е по някакъв начин едностранен в актива на един или другия състезател. В крайна сметка полза ще имате двамата със сигурност. Абсолютно, абсолютно. Победител е синия ъгъл Георги Иванов с 3 съдийски гласа. Точно така. И тримата съдии са дали предпочитане. Няма значение. Или 2-0, или 2-1, или 3-0 рунда. Мисля, че 2-1 първия рунд. Мисля, че го изгуби. Заслужено. Да. Абсолютно заслужено. Обаче Георги Иванов спечели. Битката на младите надежди, да я наречем така. Да, без никакви съмнения.